Хайде да се разходим заедно за втори ден из Токио. Пихме по едно кафенце и се отправихме към Асакуза и храмът Сенсужи, който е един от най-старите и най-важни храмове в Япония. Там, но и не само, срещу дарение от 100 йен можете да си проверите късмета. След като оставите дарението, трябва да се опитате да извадите клечицата, на която ще видите номерче. Намирате си чекмеджето с вашето номерче, проверявате дали имате или нямате късмет. Ако като мен нямате късмет, трябва да завършите лошия късмет и да се отървете от него. След това опитахме така известният в Япония мелон пан, който представлява кръгъл сладък хляб, който беше много вкусен, като може да се го вземете с или без пълнеж. Следващата ни спирка беше Такешите стрит, където в началото всички махат, защото има видеостена, на която може да се видиш. На самата улица има различни кафенета, където може да спиете кафето си в компанията на котенца, кученца, мини прасенца, видри и още всякакви животни. Аз лично бях малко с смесени чувства, защото от една страна бяха много сладки, от друга страна се притеснявах дали пък наистина добре се грижат за тях и не е просто поредната туристическа атракция. Крайна сметка решихме да не сядаме и продължихме да се разхождаме по улицата, която беше доста пъстра и хората бяха наистина интересно облечени. А в следващото видео ще видим какво още видяхме в Токио.